Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. В полунощ беше вдигната блокадата на франско-британската граница. След тежки преговори Париж и Лондон се споразумяха трафика да бъде подновен поне до 6 януари. Стотици тежкотоварни камиони прекараха повече от денонощие, блокирани от двете страни на Ла-Манша. Сега вече е разрешено преминаването, но само след представянето на отрицателен тест за коронавирус, направен в рамките на последните 72 часа. Приемат се и отрицателни антигенни тестове. На граничните пунктове са създадени места за тестване. Шофьорите с положителен тест ще трябва да се карантинират за 10 дни. И още едно уточнение от българското посолство в Великобритания. Оттам съобщават, че в интернет се разпространяват фалшиви съобщения за чартерен полет за български граждани. Зложелатели са изисквали и такса от нашите сънародници. От посолството ни в Лондон подчертават, че на този етап те не планират такъв полет и че категорично не изискват заплащане от страна на сънародниците ни. Българските шофьори все още не са тръгнали, каза за българската национална телевизия Николай Рашков от Съюза на международните превозвачи. 350 български камиона са блокирани все още. Все още няма яснота кога ще преминат камионите. Обявено е, че в 7 часа трябва да отворят пристанището, като всеки шофьор трябва да има тест, за да може да премине. Ами не съм запознат дали има други семейства. За съжаление, знам само за камионите, които са в момента и се опитваме да направим всичко възможно, за да могат те да преминат. От днес антигенните тестове за установяване на COVID-19 се приравняват към PCR тестовете. Положителните резултати ще се отчитат като потвърдени случаи на коронавирус в единния информационен портал. Пациентите ще подлежат на 14-дневна карантина, а техните близки контактни лица на 10-дневна карантина, по реда прилаган и при случаите потвърдени с PCR тестове. При наличие на клинични симптоми, отговарящи на критериите за COVID-19 и отрицателен резултат от бърз антигенен тест, е необходимо да се проведе изследване по метода PCR. Пациентите си ги купуват в аптечната мрежа, кой им ги прави, не знам. Ако ги прави лекар, примерно ако съм аз не знам как да регистрирам този пациент. Естествено ще има трудности в тази насока, но все пак това е голяма крачка напред за по-ранното откриване. PCR тестовите са златния стандарт. Когато дори при отрицателен антигенен тест пациента има клиника, за не знам кой път го повтарям, тогава трябва да му се направи PCR с цел уточняване на диагнозата. А в статистиката от тази нощ на единния информационен портал все още не влизат направените антигенни тестове. 1799 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 6233 PCR теста. В болница се лекуват 6132 инфектирани с вируса, 526 от тях са в интензивно отделение. 2424 са излекуваните за последното денонощие, починали са 114 души. Положителните проби са 29% от изследваните. Водата в Любимец е годна за пиене. Това стана ясно от повторно направените проби. Високите нива на арсен, които бяха отчетени вчера, най-вероятно са били от замърсена проба. Резултатите, които вчера бяха взети от ВИК и от РЕЗИ, изключително бързо бяха изследвани в лабораторията на РЕЗИ в Стара Загора, за което им благодарим, показват резултати в норма. Днеска предстои отмяна на забраната за пиене и за готвене. И съответно водоноските ще бъдат прибрани от ВИК. Така че добрата новина е, че водата ще бъде освободена за пиене и готвене. А в навечерието на Коледа се кунди за красива гледка от Париж. Градът на светлините беше празнично украсен, макар и в условия на пандемия и вечерен час. Стотици парижани и гости на френската столица се редиха на опашка пред сградата на общината, за да си направят снимка. Франция е петата най-засегната от коронавируса държава в света. Но това не сломи духа на парижани, които доказаха, че и в най-трудната ситуация можем да потърсим красивото. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.